Приятели, здравейте! Аз съм Харти от Black Coast Nuts и реших да ви покажа един бляскав маникюр, който изглежда така, с розово и бляскаво. Може да съм го направила на цялата ръка, тъй че започвам сега. Изчистете хубаво ногтите и ги оформете добре. С пила може или някакво... Аз имам вече такава пила, като съм много доволна от нея. Много е хубава. Може да използвате и такава пила. Тя не е толкова хубава, но тук, понеже има островръхче и помага, когато понякога излезне лак от повърхността на ногтите, да го премахна. И така, този сребърен ефект, т.е. златен ефект, става с ето тези златни нещица, които са страхотни. Те са в кутийки и се предлагат за по 1 левче, ако намерите някъде. Аз си я купих за 1 левче. И така, слагате топ лак, основа и отгоре, като още е мокър, поръсвате с тях. Няма нищо сложно, много е лесно. Ако искате да го направите за всички пръсти, но изглежда много. Изглежда много. Сега ще нанеса и моят лак. Нанесете си първо лак основа, аз вече съм го направила. Не ми се сърдете, защото нали тя го направи преди да запише клипа. Направи го, защото клипът първо става много дълъг и просто е много лесно да се нанесе лак основа. И защото този бляскави вариант просто е бебешка работа. А пък ако не сте го разбрали, няма нищо, пишете на коментарите долу. Аз ще ви покажа как става, защото може да не съм го обяснила добре, например. Така, нанасяме хубаво лака. Моят лак сега, ако го харесвате, днеска да си го купите, естествено. Така ще ви кажа кой номер е, откъде е. Само един момент. Също тук ми излезне малко лак и да го изчистя. Можете да ползвате някаква поставка, обаче аз не ползвам, вече съм свикнала с лаковете и се получава ето този страхотен лак. Ама да ви кажа, лакът просто е невероятен. Получава се страхотно. Ето. Направо... Какво е нужно да ви говоря? Лакът става невероятен. И така. Ето го. Просто много хубав. Аз много го харесвам. Този модел лак, аз го видях в едно клипче и така, чао!